Здрасти хора! Ето, че свърши и лятната ваканция. И днес, на 15 септември, аз като учениците реших да започна отново с влоговете си. Колко ще бъдат само влогове и колко ще насоча вниманието си и към малко по-различен тип видеа, те първо предстои да разберем заедно, защото имам някакви идеи в главата си, но трябва да ги доизчистя и да ви покажа, т.е. да видим какво ще излезе от моите влогове, но наистина имам желание да започна да снимам отново. Дори някакси лятото това нещо ми липсваше. Но тъй като доста неща се случваха и реших, че нещото, което за момента мога да изключа, защото когато се занимаваш с много неща, е трудно да носиш всички дини под мишниците си и да успяваш с всичко. И именно за това реших да оставя в почивка влоговете, тъкмо лятото да си починете от мен. Искам да кажа за това. Този ми вид. С ролки съм. В София съм си и сега ще отивам да тренирам. Така ще тренирам с ролките. След това съм на работа, затова съм с тях, защото ми е супер лесно. Не си губя обема на косата по този начин. Не я мисля какво състояние ще е, докато тренирам. Не мисля. Да, на работа съм след това, след тренировка. Имам да свършим малко работа до мола преди да започне тренировката, така че много набързо. Просто стартирам видеото. То, както винаги, ще бъде снимано в няколко различни ситуации, дни, моменти и така нататък. Ще се опитам и днес някакви неща да ви заснема, ако мога. Ако не знаете, ще разказвам, когато дойдете в салона на час. За клиентките ми, които идват, разбира се, и които се интересуват. Но сега е време да се оправям, защото времето доста напредва и не ми остава много време, докато започне тренировката, имам да свърша неща, така че въведох ви. Честит 15 септември на всички ученици. Наслаждавайте се на този момент, в който сте ученици, в който сте толкова безгрижни. Наслаждавайте, защото това е най-хубавото време, което можете да имате в живота си. Време, в което никой не ви занимава и не ви ангажира с нищо, освен с това да си научите уроците, защото когато започне истинския живот. Както и да е. Хора, както винаги, времето е много напредно. И аз имам буквално 15 на минути, имах няколко неща, които идвах да свършат, като за 15 минути няма да ми стигне време, но в такива ситуации си казвам, че най-важното, което трябва да свърша, ще намеря време за него, другото явно не е било важно, но ще да се случите и че това е. И само да кажа, нещата, които имах планирани, те не се случиха така, както ги планирах и почти нищо не можах да свърша. Сега трябва да се върна пак да много бързо. Сами виждате прическата още по-хубаво. Натренирах се хора, изпих едно протеиново лате, отивам да си пивам до мола, че трябва да взема нещо. И след това на работа искам да се опитам да ви снимам на работа. Не обещавам колко ще се получи, но наистина ще се опитам. Тъй като едно от нещата, които се случи, може би малко след като спрях да снимам влогове, са, че ме повишиха. Да кажем, че ме повишиха, защото заплатата ми не мръдна. Но важен е престижа. Но влязох в отбор, в който имах за цел да вляза. Това е в работата ми в София, имам предвид. Имах за цел да вляза в този отбор още от първия месец, в който започнах работата преди година и един месец вече. И успях преди от 3 месеца вече съм в отбора, който ме вижда в Инстаграм и социалните ми мрежи. Когато съм с червеното червило и черната рокля, значи съм на работа. Така работя. И те искам да се опитам да ви снимам после от това състояние сега. Как се гримирам. Не иска да ме блъсна. Как ми е грима той за работа. И ако успея, ще ви заснема какво следва след ролките и този ми вид сега. И какъв ми е видът на работа всъщност. Но ще ви разкажа още малко повече за това нещо. Защото аз... Добро утро, ден 2. Била съм си обвесена капучино, викам много шумно, извинявайте. Станах рано да тренирам, сега часът е 8:30. Аз станах 6:40, дойдох до Мегапарк да тренирам и сега се прибирам да се оправя, защото в 10:30 имам един преглед, за който ще разкажа в друго видео, защото с нощи получих просветление как точно да систематизирам видеята и реших, че това първото ще ви говоря за работа. Първо за работата в София, за салона и оттам ще ви снимам, до вечер се прибирам на Монтана. И така, с това ще ви запозная. Следващото видео може да е за малко по-лична тема, като това защо съм на преглед. За още по-лични теми все още не съм решила, но да. Само секунда. И общо взето така стартира деня. Вчера, между другото, си изгледах видеята, защото аз винаги ги гледам тези, които съм ви заснила. И бях изпуснала да ви кажа нещо за Бетсън, се казва отбора, в който съм сега. Но не се сещам в момента какво е то. Трябва да погледна отново видеото, за да се сетя.
но все пак ви казах пък името на отбора, което също е напредък. И така, общо взето, започва деня. От прегледа не знам колко ще мога да снимам, за да го има записано и за другото видео, но ще се опитам. Хайде, потеглям аз. Така, хора, буквално имам 10 минути, в които даже по-малко да ви обясня за работата, защото си изгледах видеото, за да си припомня. Нищо съществено не казвам там. Аз съм на работа по 8 часа там. От тези 8 часа работя между 6 и 6 часа и половина, другите са ми горе-долу в почивка, според зависи каква е ротацията. Ротацията на едни телевизори над всяко едно студио ни изписват как вървим. Например, в 4:00 трябва да съм готова за студио, гримирана, с рокля, с токчета, всичко както е по реда си и да седна на маса за блекджек, на която раздавам. В 4 без 5 трябва да съм сменила най-късно колегата, който е бил от сутрешната смяна. Например, както аз съм автор и сега. И аз отивам в 4, сядам на една маса за 30 минути и след това отново съм на маса за около 30 минути, да кажем, или пък имам една маса и после почивка, но в момента караме максимум 2 маси брейк, 2 маси брейк, 2 маси брейк. В някои случаи, ако няма хора, караме и по 3. За момента не караме по 4 маси, което са 2 часа нон-стоп раздаване на карти. Може да звучи малко, нали, таква мрънка, че стои на една маса и раздава карти, но всъщност всяка работа си има и минуси и плюсове. В тази работа седя, да, в една и съща позиция, срещу мен има 2 монитора, 2 огромни прожектора, които ни осветяват. Мисля, трябва постоянно да си усмихнат, дори когато нямаш настроение, си длъжен да си усмихнат, защото имаме задължителни смайлинг моменти. И не е чак толкова лесно. Очите ми много се изморяват от това нещо. 8 часа или 9 дори с грим също за кожата не е много окей. Както казах, преди си криех татуировките, когато раздавах в различни студия. Сега не ги крия, защото раздавам в едно и също студио, всеки път, когато съм на работа. И там играчите са малко по-специални и познати, затова не знам колко са познати, аз не ги познавам, но както и да е. За това не си крия татуировки, което също е плюс за мен. Другото, което бях казала в другото видео е за прическата. Факт, че сега съм с различна прическа по моя видео на косата, т.е. но предишната ми прическа беше ето така, трябваше да ми е замазана, супер много косата. И скалпа ми буквално цялото това опъване се белеше. Сега съм много окей, защото косата ми, скалпа ми не е опънат. Изглежда по-добре също косата ми и така. В смисъл, гледам си и плюсовете. Общо взето, това е за работата. В момента раздавам в отбор, в който исках да раздавам. И още нещо много важно е, че след като съм в едно и също студио, всеки път, когато съм на работа, пестя време. Нещо, което на мен ми е супер важно, защото не се търся по студията, не се чудя в кое студио съм. Аз просто знам къде ми е студиото и отивам. Имам време да се гримирам, да отида до тоалетна, да пия кафе или вода, или каквото и да е, да поговоря с някоя колежка. В смисъл каквото искам, но пестя време, което за мен също беше огромен плюс. Общо взето, това е за работата. Ще се включа от салона и там ще ви разкажа и за нещата, които се случиха около салона и така. Хайде! И хора, пак ще разчитам на бензиностанцията да ме нахрани, защото просто нямах избор. Избрах си тортила, която тортилата е с чия. Възможно най-здравословното нещо, което можех да си избера, беше това. Много ме дразни, защото тези винаги се изпотяват и самата питка вътре е влажна. Чакайте да мръдна да не стоя на колонката, защото зареждах. Много мраза питката да е мазна. Тя не е мазна, а е влажна. Самата питка, но нямам друг вариант. Много съм гладна. Свикнала съм, като си прибера от работа по принцип да ям. И сега не мога, защото смисъл не мога да ям вкъщи, защото си тръгвам към Монтана. И ще изям едната, да не ме засети. Аз ще го направих това включване. Исках нещо да ви кажа пак, свързано с работата. Но не се сещам сега. Но измислих, докато бях на работа, сега не се виждат цените, какво ще бъде като завършек за видеото. И ще ви снимам, утре мисля да го направя, ще ви снимам в салона, малко да ви разкажа и там. И след това, на следващия ден, в който съм си в Монтана, мисля да сгубя видеото, защото в София няма да имам време, за да мога да го кача още тази седмица, защото се вълнувам. Тръгвам аз, защото времето напредва. 1 часа вече много искам да се прибера и да си легна, защото утре 9:30 съм на тренировка, 12:30 съм в салона и така. Започва рутината в Монтана за 2 дни. Това е. Хайде, ще се храня и ще пътувам. Още нещо по повод Бецън отбора, което искам да ви разкажа, което е доста важна част. Аз започнах работа края на юли месец и 2 седмици бях на тренинг. И на тренинга виждах, когато излизахме в почивка, момичетата с червеното червило и черната рокля. И те бяха по-различни от всички други. И съответно аз исках да съм от тези момичета, които са по-различни, с червеното червило, в по-специалния отбор. Започнах август месец в студио и разбрах кой е менеджера на Бецън. И му попитах го, казах му, че искам да съм в отбора. И той ми каза: ако всеки, който искаше да бъде в отбора, ми даваше по 5 лева, ще я вече да съм милионер. И аз бях, моля. По принцип, го разбирам, защото когато си гейм презентър на 1 месец, не те взимат в Бецън, трябва да мине някакво време, да имаш добри резултати, добър перформанс и след това може да се случат нещата по негова преценка. И аз тогава си поставих за цел, не аз, а те да ме викнат
даже по-специално той, защото малко ли много с отговора му той засегна егото ми и аз казах, повече няма да ходя да питам. Това, което зависи от мен, е моето представяне и аз ще дам всичко от себе си, представянето ми да бъде добро и да могат да ме поканят да раздавам в Бетсън. Това нещо се случва август месец миналата година. Аз до януари месец тази година, всеки месец, в който имах грешки, в който нещо не беше окей с представянето ми, всеки месец си ядосвах до януари, защото си казвах, сега направих грешка, имам повече от 2, няма да ме викнат в Бетсън, не ме вълнуваше колко хикс пари ще ми струва от бонуса. Това, че имам грешка, по-скоро, че това засяга представянето ми и ме следят за да ме поканят в отбора. Не знам дали е било така, нямам потвърдена информация, докато в един прекрасен момент така се наредиха обстоятелствата, че мениджъра на Бетсън пое моя стар отбор и ми стана мениджър. Преди аз да съм в Бетсън. Това се случи февруари месец, март, април и май месец, края. Той ме извика и ме попита дали искам да съм в Бетсън. И аз не можех да повярвам на това, което чувам, но запалих самообладание и външната ми реакция въобще не показваше, че това чакам от миналата година. Просто казах, да, защо не? После като отидох в тоалетната бях, yes. Потанцувах си. Наистина това ми беше цел в тази работа, тъй като тази работа за мен не е нещо, което искам да развивам и да изкарам супер много време там. Тя е за момента. Наистина стана 1 година, но знам, че не е нещо, което искам да влагам супер много от енергията си в него. За мен моята мечта и желание да развивам е салона ми и микроблейдинга и да изкарам други курсове и така нататък. Но за това ще говорим в друго видео. Много се зарадвах, но въпреки, че той ме попита май месец, аз съм от 1 юли в Бетсън, официално. И трябваше от май и юни 2 месеца още да изчакам. Ключовото в цялата история, между другото, за отбора и за постигането на тази цел беше търпението. Трябваше да проявя търпение. От януари, когато се успокоих и спрях да се ядосвам и да се осъждам, че не съм достатъчно добра за този отбор, че представянето ми не е окей и така нататък, защото то беше окей, наистина. В смисъл, само в моите очи беше много зле. Когато пуснах някакси просто пуснах притеснението, пуснах контрола над ситуацията и нещата се случиха. Когато проявих истинско търпение, нещата се случиха и наистина е много правилно това, че хубавите неща стават бавно и нещата, които остават за по-дълго време, също се случват бавно, но сигурно. И това не засяга само кариерата и професионалния живот, това засяга според мен всяка една сфера от живота ни. Когато проявим търпение, когато пуснем и оставим нещата да се случват, те наистина се случват по най-добрия за нас начин и постигаме целите си. Не казвам, че не трябва да се работи върху мечтите, желанията и целите, които имаме, но не е супер обсебващо. Нещо, което аз за себе си се опитвам много да контролирам и много да работя върху себе си. Затова особено върху търпението, защото съм нетърпелива и понякога искам всичко да става сега и на момента, въпреки че в професионален план доста успявам да го контролирам и съм доста по-напред, но в личен план малко ми куца. Но и това е тема за друго видео. Това беше, което исках да ви кажа. Наистина бъдете търпеливи и нещата се получават. Аз сбъднах това, което най-много исках в тази работа и сега просто е въпрос на време. Какво е въпрос на време? Ще разберете, когато дойде времето. Хайде, чао. Всъщност гледайте, има още малко. Здравейте, включвам се финално да направя финал на видеото. Не ви снимах в салона, докато бях в Монтана, защото имах много работа. Не ми остана време да снимам, не сгубих видеото в Монтана. В София съм си, петък е. Прибрах се днес, бях на работа, тренирах, както и де. Не можах да сгубя видеото в Монтана, не можах да ви заснема за салона какво се случи и това ще остане за видеото следващата седмица. Сега ще видите каквото сте видели до сега, това остава. Ще ви разкажа, може би, последващата седмица за прегледа допълнително и вече ще си продължи така поредицата. Имам още няколко неща, които също искам да ви споделя, като факта, че не знам дали някой изобщо обърна внимание, но съм в нова квартира от месец и половина, почти 2 ще станат. Ще ви я покажа и нея, може би следващата седмица във видеото. Ще ви доразкажа още някакви неща, които се случват, какво обмислям също и общо взето това. Така завършвам видеото. Малко съм изморена, честно казано, сега и не ми се говори, защото 8 часа не съм спирала да говоря, беше малко по-натоварена смяна, но както и да е. Исках да завърша и да ви обясня защо не сте видели нищо от Монтана, нищо от салона и не ви обясних това, което заявих, че ще обясня. Това беше от мен за тази седмица. Очаквайте следващата седмица ново видео. Чао!